Времето започва да тече. Всеки от състезателите ще получава бонусни или наказателни точки. Резултатът, постигнат от всеки от състезателите, ще бъде сравнен или по-скоро комбиниран с времето. Готов ли си е въпросът на главният маршал към първият от нашите състезатели? Внимание! Начало! Сега! Виждате как машината се навигира през първите от препятствията. Първо, няма право да излезе извън ето тези очертания с мислените линии между пясъчните пликове скания. Сега, казвам ви, камионът е с дължина 22 метра, разстоянието между двата конуса е около 15. Даже 14,5. Така, за да бъде успешно схода на упражнението, виждате, трябва много близо до конуса да бъде поставено ремаркето. Още една корекция с колана. Така, 22 метров камион между 14,5 метровото разстояние между двата конуса. Така, първата част е окей. Аз ще застана сега до конуса, за да виждам реално как се подготвят нещата. Точно в момента нищо не вижда пред огледалата състезателя. Сега само може да гадае къде, вече вижда обаче, къде е десният край на ракето. Добре. Това е много тънка работа. Само ще ви кажа, че няколко сантиметра буквално. Ето сега, средната от трите гуми на ремаркето, вече и първата, и от тук нататък пълният вулан ще е опцията за завъртане на машината на повече от 90 градуса. Виждате обаче, че няма право да използва неограничено пространство от лявата страна на линията. Ето го това рязко щупване на ремаркето. И предната броня трябва да мине близо до варела. Опс! Добре. Това беше буквално на 2 см от варела. Така. И сега вече ремаркето е под много остър спрямо влекача. Така. Как се движим с времето до момента? 2 минути 22 секунди. Колко очакваш да е средната продължителност? 15 минути е максималното. Окей. А какво очакваш да е реалното постижение на повече от състезатели? Около 9 минути. Добре. Сега виждате още една маневра. Как се движим с бонусните и наказателните точки при бутане на конус? Всеки пут на конус носи 10 наказателни точки. Откъде се взема яден? Окей. Чухте, всяко ограждение, което бъде докоснато, носи 20 наказателни точки, всеки конус 10. Сега, паркиране. Машината е под ъгъл, трябва да бъде закована с ремарке на равни разстояния от очертанията. Виждате, има червени и сини конуси. Айде, елате сам, да видим как ще приключи и това упражнение. Ъгълът е много наистина остър, под който трябва да се подходи. Огледалата не позволяват контрол през цялото време. Само ще ви кажа, че тук виждам около не повече от 3 см само разлика между ремаркето и стената, ограждава, по-скоро ограничаваща пространство за паркиране. Още една спомагателна маневра. Изправяне сега на ремаркето и влекача и от тук нататък с права машина смело назад. Въпросът е как точно ще бъдат доближени конусите до края. Мисля, че чухме звука на първите наказателни точки. Сега трябва отново да чуем и да видим как пада червения конус без
Да паднат другите два. Добър. Браво! Много точно. Извинявам се, но вие бяхте ли сте 2012 година? Така, действително. Вие доколкото спомням, спечелихте и пътувахте до Швеция. Събър, сега как да се приемате? Много със сигурност. Виждате сега как изглежда? Много добре се прави. Ало закачи, това са колко наказателни точки? Мисля, че 20. За съжаление, аз мисля така. Айде да видим последната част от първото изпитание. Така, за съжаление, вече имаме 20 наказателни точки. Сега, 5 гуми трябва да преминат върху тази града. Варелът на... Това бяха буквално сантиметри. Браво! И това ще е едно от много бързите преминавания. Между другото, около, не знам, може би по-малко от 5 минути би трябвало да сме. Към момента... Браво! Супер! Само да видите